В дълбините на Средиземно море, сред останки от потънал кораб, е открит обект, който не прилича на нищо познато от античния свят. Сложна система от бронзови зъбни колела, изработени с точност, която изглежда невъзможна за времето си. Това е антикитерски механизъм, устройство, създадено преди повече от 2000 години, способно да предсказва движението на Слънцето, Луната и дори затъмнения. Механизъм, който не просто наблюдава небето, а го изчислява. Но този обект не се появява от нищото. Той е резултат от хилядолетия наблюдение, измерване и опити да се разбере редът на небесата. Преди металните зъбни колела, преди сложните модели, е съществувало нещо много по-просто – човек, сянка и светлина. Първият инструмент е почти невидим като технология. Гномон представлява обикновен вертикален прът, забит в земята, но неговата сянка носи информация за времето и движението на Слънцето. С промяната на дължината и посоката на тази сянка, древните хора започват да разбират цикъла на деня, сезоните и дори географската ширина. От този прост принцип се ражда слънчев часовник, уред, който превръща движението на небесното тяло в измерима скала. Чрез внимателно изчислени деления върху повърхност, той позволява не просто наблюдение, а систематично измерване на времето. С времето наблюдението започва да изисква точност. Появява се квадрант, инструмент с четвърт кръг, използван за измерване на ъгловата височина на небесни тела над хоризонта. Чрез него астрономите могат да определят позицията на звездите и планетите с много по-голяма прецизност. По-късно се използва Якобов жезъл, познат още като кросстав на английски. Дървена пръчка с подвижна напречна част, чрез която наблюдателят съпоставя два обекта в небето и измерва ъгловото разстояние между тях. Този инструмент намира широко приложение и в мореплаването, където ориентацията по звездите е въпрос на оцеляване. Следващата стъпка е секстантът, по-прецизен инструмент, който използва огледала, за да измерва ъгъла между небесен обект и хоризонта. Секстантът позволява изчисляване на географска ширина с висока точност и остава ключов инструмент векове наред. Когато Слънцето изчезва, небето не става по-малко полезно. Напротив, ноктюрнал е инструмент, който позволява определяне на времето през нощта, използвайки позицията на звезди около полярната звезда. Чрез въртящи се дискове и отбелязани съзвездия, той превръща звездното небе в часовник. По-сложен и многофункционален е астролабията, един от най-впечатляващите инструменти на древността. Тя комбинира карта на небето с механичен модел, който позволява определяне на времето, географската ширина и позицията на небесни тела. Астролабията не е просто инструмент, а универсална система за разбиране на небето, използвана в продължение на векове в Европа, Близкия изток и Северна Африка. С времето наблюдението се превръща в модел. Армилярна сфера представлява система от концентрични пръстени, които изобразяват небесната сфера, екватора и еклиптиката. Тя позволява визуализиране на движението на небесните тела и служи като триизмерен модел на Вселената. Трикветрум е инструмент, съставен от свързани пръти, използван за измерване на височината на небесни тела с по-голяма точност от по-ранните уреди. Неговата конструкция намалява грешките при наблюдение и го прави важен преход към по-прецизни методи.
Кетум комбинира няколко координатни системи в един инструмент и позволява преобразуване между тях. Това означава, че наблюденията могат да бъдат интерпретирани по различен начин. Важна стъпка към математическата астрономия. С развитието на науката, наблюдението става все по-строго и систематично. Меридианен кръг е инструмент, използван за измерване на момента, в който звезда преминава през небесния меридиан. Това позволява изключително точни изчисления на позициите на звездите и изграждане на звездни каталози. Тук астрономията вече не е просто наблюдение, а точна наука. В някои части на света инструментите достигат монументални размери. Голям обсерваторен секстант, изграден от камък и разположен в обсерватории като тези в Индия, представлява гигантска версия на познатия инструмент. С неговата масивна структура се постига изключителна стабилност и точност, невъзможна за ръчни модели. Това е моментът, в който човекът започва да изгражда самото небе върху земята, превръщайки наблюдението в архитектура. Всички тези инструменти имат нещо общо. Те не увеличават зрението, а увеличават разбирането. Преди телескопите хората не са виждали повече, но са мислели по-дълбоко за това, което виждат. Чрез сянка, ъгъл, механика и геометрия те създават първите модели на Вселената. И когато телескопът най-накрая се появява, той не започва от нулата. Той стъпва върху хилядолетия търсене, измерване и опити да се преведе небето на езика на човека. История, в която най-простият инструмент може да бъде началото на най-сложната идея. Благодаря ви за вниманието. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате и коментирате видеоклипа. До нови срещи!